Малко, как се казва? Скачаш ли? Така няма да стане. Аз не мога да скочиш толкова. До тук? Няма на какво се подпреш, ако е равно, ще отпреш с крака, с това е криво. Може ли да се изложа? Ще пробва. Искам да се изложа, искам да се изложа. Като се спусва там по много се хлопва висока и ще се скочи на глед. Става! Той скача. Скача без скача. Стоп! Някой ще пробва да се кача? И аз ще пробвам. Значи с рамото трябва. Трябва да влезеш с рамото. Рамо ще трябва отгоре. Може да стане. Може да стане, ама трябва да поседиш малко докато се набереш гън. Мен ми помогна кръв. Мерси. Мерси. И тук и убива малко на гърдите, защото не е равно горе. Много е важно изражението в този момент. Точно това е изражение. За него говоря. От тук вече те седна. За това изражение говорим. Това е най-важно. Точно. Това. От тук насетните вече сета. Това изражение. За него говоря. Тук вече ти е все тая, разруши. Я да видим. Това изражение, за него го... Къде е изражението? Тук е изражението. Яко, дръж се. Тук вече все тая, браво. Още изражения. Добре. Това е изражение, за него говорим. Давай, да. Това е. Всеки си намира своя начин. Браво. Дай ми так, дай. Айде! Дай ми то! Опа! Къде е това? Изчезна. Къде е изражението? Къде е изражението? Къде е изражение? Къде е изражението, брат? Имаме ли още хора? Да, май двама още. Ето още едно изражение. Това е лесно. Добре. Ясно. Май всички минаха. Айде, браво, Ван.